Физическата промяна първо започва в главата. Ако не си го помислите и не си го вдигнете като приоритет, никога няма да сте постоянни. Да, може да видите в TikTok, в интернет, където и да е, някой да се надъхате за един ден или приятел да ви надъха. И това е за един ден, една седмица. Но за да го правите всекидневно, било то сутрешно кардио, тренировка като цяло, да се грижите за здравето си, първо започва в главата. Трябва да го осъзнаете, че това е критично важно за всичко друго в живота. Ако го няма здравето, всеки от нас знае, като се разболее, как всички други приоритети и проблеми му стават нищожни. Сами трябва първо психически да се настроите, да го помислите и да го решите. След това вече тялото следва мисленето.